За съжаление, сега следва една неприятна тема – животински изпражнения в пакетирана храна. След сигнал от наждарите тръгнахме по следите на опасния пакет с нахуд. Екатерина Николова потърси производителя. Вижте сега как я посрещнах. Не знам нищо и не се мешам. Са при камерата. Не, стига. Така беше посрещнат екипът ни в софийското село Лукорско от човека, чийто адрес фигурира върху опаковката на худ. Така и не разбрахме при какви хигиенни условия се пакетира. Какво има вътре обаче цветно, разказва потърпевш потребител. Като го стръсках, просто го разгледам, видях, че вътре в него има миши изпражнения. Не едно, не две, а са доста. Носят зарази, болести, каквото се сещаме, абсолютно всичко можеше да стане. Да не говорим, че вкъщи имаме дете. Руслан търси Агенцията по безопасност на храните. Не пожелаха да го видят. Казах им, че мога да го сва пакета да го погледнат, да видят кой е производител. Казаха не, това нас не ни интересува. Нас не интересува къде ще го купим. Вие ми кажете как да действаме. Явно институциите не хаят. Затова ние взимаме пакета и тръгваме по следите. На адреса, посочен на етикета Димитър Тошков 30, не намираме пакетажен цех, а само частен дом. Намира ни обаче собственикът на дома. Ваш ли той е къща? Моя, защо? Защото дали някой дал адреса, че тук се пакетира и този нахуд. Ако виждате ли нещо цех, при това нещо кюбре, да се пакетира цех нещо. Затова ви питам, защо вашия адрес е посочен ето тук в... Защото, Гайса, тук сме много наследници, да има си кой да си отговаря. А знаете ли за такъв пакетажен цех? Не знам нищо и не се мешам. Са при камерата. Не. След като страстите поутихнаха, мъжът призна, че адресът му все пак не е даден случайно. Възможно са и брат, не знам, сега поне брат ми има фирма да се гледа. Всекой не е кьоров да гледа. От Агенцията по храните започват проверка, но тя ще отнеме време. А до тогава Руслан съветва да отваряме очите си на 4. Айде, аз съм го видял. Колко хора няма да го видят? Хора, които са на възраст, хора, които няма да обърнат внимание. За новините на Нова, Екатерина Николова.